Свети Климент Охридски, живял в периода 840-916 година. Векове назад, на бреговете на величественото Охридско езеро, се ражда една легенда. Легенда, която ще промени съдбата на славянските народи. Свети Климент Охридски. Ученик на Кирил и Методий, той не само продължава тяхното дело, но и постави основите на българската просвета, християнство и писменост. С основаването на Охридската книжовна школа, той създава първото средновековно учебно средище, където обучава стотици български учители и свещеници, които разпространяват славянската писменост и култура из цялата българска държава. Климент Охридски, просветител и учител на славяните. Свети Климент Охридски е първият епископ, проповядвал на старобългарски език. Православната ни църква го тачи като един от светите седмочисленици. Един от най-значимите автори на старобългарски език, той пише жития, похвални слова, църковни химни, превежда църковни текстове. След смъртта на Методий, Климент и неговите съмишленици са преследвани от немското духовенство в Моравия, което ги принуждава да напуснат. През 886 година Климент пристига в България, където цар Борис I ги приема с отворени обятия и им поставя важната задача да разпространяват славянската писменост и християнската вяра сред българите. Охридската книжовна школа – първото средновековно учебно средище на България. Климент е пратен в областта Котмичевица, днешна Македония, където основава Охридската книжовна школа. Това просветено средище става първото в България и едно от най-важните в цяла Европа. В Охрид Климент работи неуморно като учител, преводач и писател. За около 7 години той обучава над 3500 ученици, които по-късно разпространяват славянската писменост и знания в цяла България. Сред неговите ученици се срещат първите български свещеници, учители и книжовници, които играят важна роля в християнизацията на българския народ и в утвърждаването на славянската култура. Създаването на кирилицата и приносът на Климент за славянската култура. Една от най-важните заслуги на Климент е неговото участие в създаването на кирилицата. Глаголицата, въпреки че първата славянска азбука е била сравнително сложна за масово разпространение. Кирилицата е създадена с цел по-лесно използване и разпространение на славянския език и е базирана на елементи от гръцката азбука. Тя се налага като основна писменост в България и по-късно в други славянски държави. Климент е канонизиран като светец и се смята за първия архиепископ на България. Той е оставил богат книжовен труд, включващ проповеди, молитви и жития, които се използват в богослужението и днес. Неговото дело е неразделна част от българската и славянската култура, а годишнината от смъртта му се отбелязва на 25 ноември като ден на Свети Климент Охридски. Климент Охридски остава в историята като учител и просветител, който със своята енергия и всеотдайност полага основите на славянската писменост и култура. Неговото дело продължава да вдъхновява поколенията, а Охридската книжовна школа се счита за символ на българската духовност и културно наследство. Климент не е просто учител и просветител, той е духовен стълб на българската култура и наследство. С делото си той оставя траен отпечатък в сърцата на българския народ и завинаги свързва нашата история със светлината на знанието и вярата. Нека следваме примера на Климент Охридски, да пазим и развиваме българското слово, знание и дух. Да бъдем носители на светлината, която той е разпалил, и да предадем на следващите поколения ценностите на знанието, просветата и вярата.